Трети отляво. Центриране. Трифон Иванов. Лечков към Пенев. От Немо Рош. Рош няма никой в наказателното поле с син екип там и нарушение на Федров срещу десният наш бранител Емил Кременлиев. Още веднъж тази ситуация е изблъскан бе Кременлиев от Федров. Жерар Олиев. Много са енергични, участват решително в схватките. Искам да кажа, че колкото и трудно да се играе на Парк де Франс, и това ми дава така основание да очаквам с оптимизъм. Стоичков, Пенев и Костадинов могат да победят всеки отбор на Европа, дано да му се сбъднат приказките. Но нека да видим какво става на терена. Ще имаме време да уточняваме нещата. Най-вероятно центриране. Лечков, Белаков. И сега топка в наше владение. Няма засада. Созе към Дешан. Свободен наляво е Педров. Получи високо дигнат флаг на Симпсън. Засада. Топка за Стоичков от дълбочина. Магнат. Босна Мартилия. Между другото, тук нещата все повече заблъсват. Кантона все пак... Сега Созе неприятно. Хубаво е, че Созе изпрати топката на 10 метра в страни от вратата на нашия капитан Боби Михайлов. Любопитно нещо се случва напоследък и с Боби Михайлов. От титулярен вратар на втородивизия, титуляр на вратата. Ако обаче се класираме за световните финали, каза Борислав Михайлов, ще пропусна още един двубой. Ще го пропусна просто, за да дам урок на моите френски колеги. Добре, че е симпатичното. Петля напусна само терена. Към Дешан. Цветанов е до него. И Агло. Не зная дали добре достига до вас шумът от стадиони. Тези зрители по трибуните ще окуражават своите любимци. Малцината българи тук пък стискат палци. За нашия състав неприятно. Браво! Да ви кажа, че колегата Красимир Минев е заедно с оператора Денислав Кънчев около игра между националните отбори на Югославия и България в Сплит завършил драматично. Спомнете си, вярвам, Кантона към Папен. И централният нападател на домакините облегчи задачата на... Станаха вече 4. Созе. Неприятно Боби Михайлов се намесва. Ето още веднъж повторението на този пряк свободен удар. Свободни пространства за домакините. Топка към Пенев. Скача Лама и сега нещо любопитно. Пряк свободен удар ще бъде изпълнен в полза на нашия състав. Една чудесна възможност. Ето още веднъж. Лама овладя топката и в действията на френският вратар, защото иначе би последвал и наказателен картон. И великолепна възможност за Стоичков. Няма стена в света, която да е на традиционните 9 метра и 15 сантиметра. Изстрел на Стоичков и трябваше... Созе. Папен. Янков. Сега свободно поле пред Дешан. Папен. Няма засада и ето го най-неприятният момент. Минутата е 32.
При първата по-сериозна атака на домакините Жан-Пьер Папен подаде точно. Ерик Кантона бе безмилостен и 1-0 за Франция. Наистина, трябва да съжаляваме, че на фона на тази равностойна игра, която нашите поддържаха до тази 32-а минута, българите сгрешиха само веднъж и то фатално. Нямаше никакъв шанс за нашия капитан Борислав Михайлов в този миг, но така или иначе нищо все още не е загубено. И 8 игрови минути имат на разположение нашите, за да променят хода на този матч. Ерик Кантона, най-спорната личност. Спомняте си какви скандали се Сега естествено опитвайте да получат игрови импулси. Нашите трябва да издържат. Созе! Изстрел на Созе далеч от целта. Бърза беше тази акция в 32-та минута. Този фактически финал в нашата квалификационна група има тази неприятна особеност. Стоичков просто туширан от Рош. Стоперът в френския състав. Не зная дали ще покажат трибуните по стена на около 6-7 метра. Лечков. Никакви проблеми за Бернар Лама. Стоичков сега открадна тази топка от План. Не последва сигнал за нарушение срещу нашия играч. Цветанов находчиво. И ъглов удар вдясно от френската врата. Целият наш отбор е в половината на домакините. 5 футболисти вътре в наказателното поле на Лама. Центриране. Изстрел в гола на Емил Костадинов. И много бързо възстановихме равенството. Чудесно изпълнен ъглов удар от Балаков. Великолепна изява на Емил Костадинов. И в 37-та минута равенството на Парк де Пренс е възстановено. Сякаш ме чуха нашите играчи, че от тук започва истинската битка. Сега трябва българите да отвоят усилията си, ние да стискаме пред телевизионните приемници още по-силно палци. 37-ма невероятно важна минута. Да имат малко по-изразени атакуващи функции. А между другото би трябвало да се признае, че французите не предлагат нещо интересно и силно като идея. И като... За нас е неприятен. 2-3 минути топката се задържа в полето пред Боби Михайлов. Сега Льогуан ще изпълни този пряк свободен удар. Очевидно Мотръм не е наясно на какво разстояние трябва да бъде стената и изпълнението бе най-красноречивият пример. Хубчев над всички, но натискът на домакините продължава. Изстрел на Созе и вдигнат флаг за засада на Жан-Пьер Папен. Още е в мига, в който Созе замахна, за да не се... Увисна Кантона под топката Янков. Сгреши Созе сега. Изчака и засада на Жан-Пьер Папен. Един миг в съвременният футбол предостави на Льогуен. Сега Созе финтира.
И никакви проблеми за Борислав Михайлов, който вървя сигурно Лечков. Кременлиев. Пенев. Към Стоичков. Изпревари го 10. Той надълго и на широко обясняваше как е разучавал играта на Стоичков с неговите финтове действия. Сега много опасно. Хубчев трябва да се пребори с Папен. Няма нарушение. Добра игра на нашия защитник. Много опасна контраакция бе тази на французите. Кантона се бе включил в центъра на атаката на домакините. Включва се план в акцията. Няма сигнал за засада, сега е стигнат вече флага. Жан-Пьер Папен бе зад българската защита. Няма защо план да прави жестове към Дугъл, помощник съдията. Пенев овладя, добра възможност. Костадинов получи надясно и свободно пространство. Забави се, но има възможност да шутира. Жалко. Отново добра акция. Бе проиграна. Созе. Поизостри се играта през втората част. Вече и двата отбора виждаме в по-честа близост до двете наказателни полета. Петров центрира, Трифон Ивановски. Ъглов удар вдясно от Михайлов. Са и близост до Боби Михайлов на вратата. Сблъсък. И Кременлиев е най-съобразителен във вратарското поле. Още веднъж тази критична ситуация. Не направи поне устна забележка. Планис превари Пенев. Папен. Намеси се Трифон Иванов. Пас за Леогоен, може би играчът, който най-често играе с топката от състава на домакините. Центриране Папен и право на Боби Михайлов. Всеки миг, в който Жипипи остане непокрит, е готов да бележи голове. Жалко, че за сега Стоичков, най-острият наш играч, има твърде малка свобода. Рядко топката достига до него. Просто в големи епизоди Христо или е изолиран от играта, или пък сам се изолира. Трябва да се раздвижи звездата на нашия футбол и на Барселона. Много накопчиво Янков. Христо Стоичков се връща. Спорна топка. Цветанов най-накрая изчиства. И сега няма засада. Кантона технично се освободи. Браво на Трифон Иванов. Равенство е 1-1. Созе опита технично, няма сигнал на Мортрам. Артистично изигра тази ситуация Созе. Дешан. Аут. Иванов тръгва напред и нашият защитник. Фаулиране от Папен. А този жест, който направи Папен, означава смяна. И един изстрел напълно лишен от смисъл.
Добре играе Янков. Сега много бързо трябва да се осъществи тази контратака. Костадинов надясно. Срещу него Рош. Наскоро слиза Костадинов. И силно поведе Папен. Жинова, играч на Пари Сен-Жермен, днес за 7-ми път облича националната фанелка на своята страна. 20 и... Нужно е решително подобрение в играта на българите, ако въобще могат да го осъществят. Сега един пряк свободен удар от неприятна позиция. Бълък. Сега неприятно изстрел и аут. Тези 50 000 на Парк де Пренс извикаха гол, оптическа измама. Може би според Димитър Пенев все още не е дошъл мигът за промени в половината на домакините. Костадинов сега. Двойно подаване с Лечков. Цветанов и Дешан. Цветанов все пак се пребори. По-малко от 15 минути до последния съдийски сигнал. Ах, колко бързо ще течат тези минути за всички нас, приятелите на футбола. Колко бавно ще се излизват те за френските запалянковци. Но така е в тази наистина велика. Екипите си Александров и Боримиров. Вероятно две промени ще има в нашия състав. Дали ще има смисъл от тях? Неприятна акция на домакините. Цветанов се намеси решително, опасността продължава. Жинола доста. Трифон Иванов и Цветанов е свободен. Комбинация с Лечков. Включи се Трифон Иванов напред. Не достигна топката. Жалко добра възможност. Купчев сега с последни сили. Костадинов към Стоичков. Костадинов. Цветанов. Тръгват на щурм нашите. Не бива Христо и План там да разменят реплики, защото те няма да бъдат в полза на нашият играч. Кого ще замени Димитър Пенев? Свободно пространство пред Педрос. Янков към Жинола. И сега лошо. Браво на Боби Михайлов. От подобни позиции Франк Товзен много често огорчава вратарите. Балаков. И стигна високо крак Боримиров. Сега най-малко една минута ще бъде загубена. На тревата е Рош. Позволява съперника. Трябва обаче да признаем, че французите не ни притесниха. Кой знае колко вече тази вечер на Парк де Пренс. Очакванията бяха задалеч
Жесток съпротивен от страна на домакините. Стана дума в началото, че Пенев, Балаков, Трифон Иванов. Те са и пропусна, няма кой от нашите. Прекъсва на играта. Бяха на това равнище, на това турнирно равнище, което да им европейски квалификации. Но тук на Парк де Пренс лично аз очаквах да играем далеч по-активно в атака и в средата на терена. Жалко, че цялата тежест на матча в тази най-невралгична зона в футбола, центъра на полето. Жинола. И вече може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скорост, да види Бистрел. И гол! ето Господ е българин! Не зная какво ще става тази вечер в Париж, уважаеми зрители. Невероятно 50 000 души са като попарени. Българите се прегръщат, редовното време изтече. Емил Костадинов с великолепен удар простреля Бернар Лама. Всички тези думи, които казахме до тук с шанса, за спортното щастие се спъднаха. Иска ни се сега само едно, Лесли Мотрам. Иска ни се веднага да свири и последния съдийски сигнал, защото вече една минута се играе повече от тези 90, не зная вие как се чувствате в България, но аз просто трябва да спра, защото иначе сърцето наистина може и да не издържи в този велик миг. Емил Костадинов, героя на този матч. Заслужава Емил Костадинов. Сега трябва вече да гледаме към хронометъра. Ето го и края. България за 6-ти път е на световни футболни финали. Ето го целият наш щаб. Ето ги българите да ликуват на Парк де Пренс. Сега вече мога, уважаеми приятели на футбола, да ви кажа, моята прогноза беше 2-1 за България преди този двубой и тя се спъдна. Невероятна радост на Парк де Пренс. Вярвам в този миг цяла България е на върха на щастието. Искахме я тази футболна победа, господин Колев, и тя дойде. Ето ги посърналите французи. В такива прекрасни мигове не бива да се акцентира вече върху спортно-технически. Наистина невероятно, уважаеми приятели на футбола. Нека да спрем до тук. Още една голяма страница, една златна страница е изписана. Нека да спрем до тук и всеки да остане по-своему с голямата ни футболна радост. Тези инфарктни 90 минути на Парк де Пренс, уважаеми приятели на футбола.